френски картофи, морковче, гъбка, прас. Ще рендосам картофите да станат по-бързо. Гъбите ще ги сотирам на цигана и като станат картофите с морковчето, ще добавя после гъбката с сотирани гъбки, стане тип между крем, супа и борщ. Също като лимон, само че портокал. На здраве! Рендето не ще да рендосва. Знаеш какво му трябва? Какво? Бира, бе. Чешка, нали? Гъби близначки. Няма бира, наливаме зехтин. Ден, честит Йорданов ден и Тихомиров ден. Работя. Я да види дядо Поп, има ли в гарнито Боб. Маслинки. Ле лимон. Това звезде фют и ряпата едат. Супа за новата година.